Искам да посветя изваждането на кръста за всички хора с повреждания. Това бяха първите думи на Теодор. От месеци той помага при тренировките на деца с увреждания към фондация Александър Русев. Само преди дни младият мъж преплува благотворително езерото Липник, за да събере средства за лечението на болно дете. Невероятно чувство, цяла Русе да са живи и здрави и момчета, които скачат да са живи и здрави. Моята техника е вярата. Вярвам. Много и пак стана. С вяра го изводих. Искам да помагам на хората и трябва да разбират повече хора, че трябва да се помагаме един на друг. Хавлия и парична награда от кмета Пламен Стоилов и икона на Богоявление, изработена специално за празника, от областния управител Галин Григоров получи младия мъж. Тази година, освен него в студените води на реката, скочиха още 27 мъже. Най-младият от тях беше на 18 години, най-възрастният на 46. Празникът започна с литургия в катедралния храм Света Троица. Последва литийно шествие, което премина по централната улица на града. На Кея, в чест на празника, беше строена рота на Русенския гарнизон. Водосвет за здраве отслужи негово високо преосвещенство Русенския митрополит Наум. След това той поръси със светена вода знамето, военнослужещите и стотиците присъстващи на празника миряни за здраве.